Плюс-минус по Нова и Радио Нова Нюс продължава с темата бъдещето пред Европа и в контекст, разбира се, къде се намира България. Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи, е наш гост. Здравейте и добре дошли. Урсула фон дер Лайен, нови председател на Европейската комисия, име, което става все по-познато за българската общественост. Най-накрая пазарлъците завършиха. Вие очаквахте ли това гласуване, макар и на косъм, да премине в полза на новият председател? Между другото, непосредствено преди гласуването, очаквах да спечели с доста по-голямо мнозинство. Защото предния ден госпожа фон дер Лайен обеща изпрати писма до парламентарните групи, едно дълго писмо, общо взето с един и същи текст до различните парламентарни групи, до либерали, до социалисти, в което обеща основните им искания, което го направи след това и в речта си на следващия ден. Освен това, върху тях има натиск. Знаем, че примерно испанските социалисти, португалските социалисти, италианските, които участваха в договарянето в съвета, така притиснаха или възложиха партийна задача на своите евродепутати да я подкрепят. Всъщност социалистическата група беше разделена. Защо? С какво усмотрение? Че не искат да се влиза в институционална криза? Или как си го обяснявам? Ами имаше... Моето лично мнение е, че идеалният случай беше парламента да участва в тези преговори, което значи, че не е фатално да се отложи известно време избора на председател на комисията, за да може и парламента с новоизбраното си ръководство да участва в преговорите в съвета. Така един, че това не се случи. Социалистите, част от тях, на тези, които се участват в правителствата в своите страни членки, я подкрепиха, защото това е част от договорката в съвета. Други, включително и то начало с германските социал-демократи, въпреки че те са в коалиционно правителство, казаха, че тя е много слаба кандидатура и не могат да гласуват за нея, така че социалистите бяха разделени. И защо да слаба кандидатура, господин Калфин, в България много се коментираше това? Това е, първо, гледайки Европейския съюз, как се подбира кандидатурите, жена с доста опит, 7 деца, родена в Брюксел, пък наследник на човек, който едва ли не е основател, един от основателите на Европейския съюз, 3 езика, министър на отбраната. Тя изглежда като все едно е нарисувана за мястото. Просто отстрани погледнато по CV. В един момент такова брожение срещу нея. Много интересно. Не точно срещу нея. Срещу нея си имаха германските социал-демократи и темите, защото тя е 14 години министър в Германия на различни министерства и това винаги води до повод за критики. Факт е, че тя пасва на една така неутрално избрана рамка. Точно тези критерии, които вие казахте, защото се търсеше баланс между Източна и Западна Европа. Той много не се получи, защото Източна Европа си поигра картите, но мъже, жени, между политическите сили. Макрон ли победи чрез нея, ако можем така да обобщим? Френската визия за някаква модерираност, но да не е точно кандидатурата на ЕП, която те иска. Мисля, че да, Макрон беше много силен. Твърди се, че той е предложил и нейната кандидатура. Това даде възможност на Катрин Лагард да стане кандидат за Европейската централна банка. Мисля, че Макрон много добре си изигра картите. То, може би, наистина това, което Курман казва със сигурност като CV е изключително впечатляващо. Факт. Но, от друга страна, това, което и вие казахте в началото, тя се съгласи с тезите на почти всички различни формации. И на Макрон, за едината европейска минимална работна заплата. Всички искания, сякаш тя казва, да, няма проблем, което е казус за един лидер и за избистране на това каква Европа ще видим след 2-3 години. Това, което обеща госпожа фон дер Лайен, е прекрасно, ако то се случи. Ние действително ще видим една много силна, активна Европа. Само че за да се случи това нещо, трябва да се намери и по детайлите съгласие между парламента и съвет и страните членки. И там обикновено много от нещата зациклят. Въпреки че нейната цялостно представени ангажименти, които пое, бяха избягнати, явно са работили много професионално хора върху това, което говореше. Нямаше остри противоречия. Тези противоречия, които имаше, примерно, очакваха някой да е много по-остра по отношение на правото и на правната система, особено към Унгария, Полша. Тя там умекоти доста тона. В същото време споменахте минималната работна заплата. Тя не обещава един на минимална. Няма такова нещо. Това, но всякъде да има. Тя каза е всеки европейски работещ да има минимална работна заплата. Което е малко по-различно. Така че, ако влезете в детайлите, за да не говорите с противоречия,
бяха доста умекотени някои от, от нейните ангажименти, но като цяло това е една много силна програма, ако успее да се реализира. А това умекотяване може ли в последствие да се раздори вътре в Европейския съюз? Защото някои казаха, че за да избрана тя е трябва чрез умекотяването към Унгария и Полша и хора на Качински да гласуват за нея и въобще така, мобилизирането на Вишеград. Тя прави сериозен компромис с член 7 и с този правов ред, за който вие говорите. Едва ли на Европейския съюз сега ще толерира повече злоупотреби в тая посока. Ето не зависи само от председателя на комисията, колкото и важна роля да има. Тя примерно каза, че най-вероятно Франс Тимерман ще продължи да се занимава с тази работа, който не можа да стане председател на комисията, точно защото тези страни го блокираха заради работата му по, по темата правосъдие и правосъдна система. Така че най-вероятно Европейската комисия ще запази, ще запази това, което, което говори сега. Винаги така, гледайки от България, много зрители си задават въпроса по какъв начин този така, новия председател фон дер Лайен може да помогне на България, по-добре ли е, примерно, Тимерманс, какви ще са ползите за България или там, в, далече в Брюксел, те там си правят нещата, в България нищо няма да усети. Вижте, за да ви отговори, който и да било на този въпрос, трябва да знаем кое е важно за България. В смисъл ние да си подредим приоритетите и да кажем, ето това е много важно за нас и ние очакваме от бъдещия председател. Влизане в Шенген и в еврозоната, примерно. Да се получи това нещо. Еми, той предишният председател ни беше обещал и не се случи. Тези неща. А сега, особено с тази история с теча на данни от НАП, не знам какви чувствителни информации и какъв Шенген ще видим ние скоро. Това е една от причините само. Така че, който и да ни обещае, накрая ще стигне до страните членки, които имат своето притеснение и, както виждаме, и основателни, ако гледаме сигурността на класифицираната информация и на личната информация. Това ще има имиджовъщ етап, някаква форма ще повлияе този хакерски изход. Това е един от тези. Едно 20 години то не бяха руски хакери в деня, в който купуваме американски самолети, едва ли не руското разузнаване. Бе, се оказа 20 годишен хакер от София. Щом той може да влезе в системите, помислете за каква сигурност говорим и как ще влезем в Шенген, как ще работим в НАТО и така нататък. Все пак, можете ли да кажете въз основа на всичко това, което си говорим до сега и на кандидатурите, които видяхме, каква е Европа, Владо, което преди малко засегна, има ли някакъв ясен политически профил, който се оформя, или може би не гледаме където трябва, може би трябва да погледнем това, което постигна Макрон, че Кристин Лагард взима Европейска централна банка и ще се върви към повече федерация, парите да се интегрират, да се подпомагат страни, които имат проблеми. Така ли се? Фон дер Лайен обеща и създаването на този инструмент за еврозоната. Въобще тя пое ангажименти за укрепване на еврозоната. Така че най-вероятно там ще има движение. Между другото, Германия беше една от страните, които до сега се беше доста въздържана, така че с нейната поява и преодоляването на Германия сигурно ще се ускорят нататък нещата. Мисля, че имаме основание да очакваме една много силна Европа, ако това нещо се реализира. Ако остане на думи обаче, поради различни причини, защото няма съгласие в между страните членки и те не се разбират с парламента. Това не е лошо според мен, защото това дава възможност за по-прозрачни преговори. Иначе се събират две групи в една стая и решават какво ще се случи. А сега всичко се случва пред хората, даже и да не изглежда някой път много приятно, както беше избора на водещи, смисъл на ръководители на европейските институции. Така че по-добре, повече. Госпожа фон дер Лайен застава твърдо в полза на Истанбулската конвенция. Тук пък Конституционният съд каза, че е противоконституционна. Може ли под някаква форма да отрегулираме този процес? Има правни форми за това нещо и България много давно може да го направи. Може да ратифицира с резерви, примерно, там, където смятаме, че тя не отговаря на Конституцията ни или на разбиранията в държавата. Което не беше направено, но ти да говориш, че си против конвенция, в която основната цел е спиране на насилието на жени, и то с статистиката, която имаме в България, някакси несериозно. Да. Пак казвам, има правни аргументи, с които може да се направят резерви по отделните текстове. Много благодарим на господин Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи, в плюс-минус. Да видим какво остава до края.